едно кафе, с мене пий едно кафе. 5 минути искам само на кафе да бъдем двама. Едно кафе, с мене пий. Извинявай, че те ухапах и че те оскубах и че ти ударих шама. Ей, кой път се обажда без значи по никое време? Ало, кого търси ти, бе? Стоян търсим, Стоян. Какъв Стоян търсиш, бе? Ей, значи, звъни ти 1-2 пъти, затварям. Еми, не може да разберете, че не вдигам на непознати номера, бе? За какво го търсите, тоя Стоян? Ами има Кредит да погасяваме. Извинявайте много, аз кредити за погасяване нямам, няма и да имам. Аха, като видите, че не ви вдигаме 1 път, 2 пъти, спрете да звъните, бе. Боб готви, не мога да сготвя заради вас. Мъжо ми след малко ще се прибере, от работа умрял, жаден, гладен, няма какво да яде. Ей, значи! Ей, неразбрана, значи сган, без значи ужас. Ей, 1-2 пъти звънят, ама то път 10 пъти вече не се издържа. Ей, здрасти, баба, как си? Ми как да съм, бе, Георги? Добре съм, ма да ти кажа, не съм добре. Много ма болят краката, вече не ми се живее, да ти кажа, пусти крака. Такова и да ти кажа, никой не идва да ма види. Просто вече, ти кога ще се жениш, бе? Комшията Иван се оженим, ти кога? Аз съм малък още. Бе, как ще си малък, бе? Аз на 17 родих майка ти, на 18 се ожених за дядо ти, на 19 станах баба, на 20 станах прабаба. Ами ти кога, Гладен ли си, бе, Гладен ли си ти си по-малко тук да хапнеш? Не съм гладен. Не. Как не, бе? Я се погледни, бе! Колко си слаб, кекав си направо, 20 кила с напикани гащи, Няма как. Ей, тук ще сложа от чере малко бобец. Има тук да хапнеш, малко да налееш кокъл. Там деца кога ще имаш, бе? Ще излизам. Бе, къде ще излизаш? Бе, чакай, бе, Георги, чакай малко, бе. Добре, айде. Ох, Силве, ади ма душа, от кога те чакам да дойдеш? Ванюша, чаках перални, да изкарам. Какво я чакаш тая пералня пък и ти? Що ни каза на твоите дичурлига да я изкарат? Не съм се сетила. Замръзна ти кафето, айди сядай. Ох, много топло бе, чакай да си повея малко. Оле, ма ти винаги си подготвена, бе. Къде е Снежето, бе, що я няма? Абе, оставя я ти тая Снежа, не ми приказва и за нея изобщо. Що бе, какво пак стана? Що? Оня ден отишла нашата да пие кафе с Николина. И не ми звъни никаква. От тогава ни я търся изобщо. Оле, ти да видиш. Somebody's watching me, somebody's watching me, somebody. Somebody's watching me. Айде всички по двама за ръка, ученици. Не ме карайте да повтарям. Съм падар да ходи да ви гоня. Ей, съобразявайте се малко, бе. Не сте си у вас. И нито съм звероукротител. Няма като животни да ви събирам я. Хайде да се проверим всички. Петя и Димитрина веднагически тука. Спрете да играете с те скотки, бе. Ей, Георги, ела тук ще те блъсне кола, после няма да те лиша в затвора. Ей, значи неразбрани дечица, бе, неразбрани. Анастасия къде е? Анастасия, ми пише и отсъствие, хич няма да я чакам я. Автобуса платен е вече. Големи деца сте, бе. Като от детската градина. Саша, идвай да помагаш, че не мога да ги събера, бе. Не мога. Аз ви казвам, не съм падар. Идвайте тука. Лято е, горещо е, време ни е за море, с успя си свиркаме. Малко нямаме пари, на палатка 100 звезди, най-добре с теб се спи. Искам нощно къпане, мокри.
Колко аудиокниги мога да изслушам за 24 часа, докато си върша всички задължения? Приех предизвикателството на Storytel, така че нека да видим. Тук набързо си измивам зъбите, измивам си лицето и нямам търпение да ям, защото това е първото нещо, което правя. Слизам по стълбите и какво да видя? Хладилника е празен, защото забравих да напазарувам вчера, така че ще пия само вода и това ще ми е закуската. Време е за една бърза тренировка, но за жалост имам препятствие и това е Доби, който иска да ходи на разходка, така че хайде с мен да го разходим. Но всъщност той разхождаше в мен, вместо аз да разхождам него. Щях да закусвам след това, ама виждате. Време е и за малко работа, тук ще правя скетч в образа на Банчето, докато се кара на Георги, както винаги. А тук май съм в образа на Георги. А тук няма да коментирам, защото бях на предела. И дойде време за почивка, ама не. И така, хора, краят на денят е и независимо от предизвикателствата, които имах през денят, успях да изслушам ето толкова аудиокниги за 24 часа. Аз да ви кажа, съм доста впечатлен от резултата и по този начин може да пробвате, ако искате и вие това предизвикателство, и ми напишете в коментар колко книги сте успяли да изслушате за 24 часа. Ще чакам. Отивам да се лягам, защото беше доста дълъг ден. Айде, чао! Още от малки махли да бръмчим, от качалки машата закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Още от малки махли да бръмчим, от качалки машата закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Усетете енергията на светлината как влиза в вашето същество. Сега си представете разни рибки във водата как плува. Рибките по някое време. Аз съм луда! Да. Кой ме направи луда, бе? Значи, че ще жат тея чанти. Чакай се обадя аз на Георги да дойде да ми помогне. Айде вдигни, бе. Георги, къде си, бе, момченце? Играя на компютъра. На компютъра. Айде слизай да ми помогнеш с чантите, че много тежат. Да, прибирам се от магазина. Награбила съм се като магаре. Идвай да ми помагаш, хич не ме интересува, че играеш на компютъра. Компютъра по-важен ли от майка ти, бе? А? Ще дойде, ще ти дръпна шалтера аз. Момченце! Същият като баща си. Човек да не те помоли нещо. Слизай веднагически, хич не ме интересува. Компютъра по-важен. Неразбрани дечурлига, бе. Къде го е? Айде, бе, Георги! Само тебе ще чакам! Идвай! А ти книжка имаш ли? Кой? Ти. На мен не ми трябва книжка. Аз не ми трябва кола. Затова и не ми трябва. С коли не се занимавам. Що? Не искам кола. През живота ми не съм карал и въобще не искам кола. Искам и тъй да съм. Да помагам на държа. Така, кой следващия? Здравейте, доктор Георгиева. Георги, ти ли си, бе? Моето момче, пак ли? За кой път вече ми идваш ти тук в моя кабинета? За кой път? Какво има този път? Ами, болен съм. Болен си. Що миналия път пак беше болен, ама май не беше. Ама ти в колко часа ми идваш, а? Аз ще излизам в обедна почивка. Да, малко си укъснял. Аз записах час. Ще дойдеш утре някъде към 7-8 сутринта. Аз сега отивам да пия кафе, да ям и ще се забавя, па може и да ни дойда изобщо аз наобратно, да. Бележка? Ти ще се оправиш, пи един парацетамол и то ще ти мини. Стефки, няма никой. Не, няма никой. Дай покажи ми твоите тайни неща, после целувай тихо в нощта. Дай покажи ми твоите номера, после да изгориш да сме отново. Дай покажи ми твоите тайни неща. Мамо, прибрах се! Георги, айде най-накрая, крайно време беше. Айде почваме да бойдисваме те яйца, че лелите с нежи, тя идва след малко за нейните. Ама аз май забравих да купя яйца. Ужас. Георги, що гледаш така като опарен? Ами... Що си с празни ръце, бе?
Къде са яйцата? Мамо, забравих да купя яйца. Моля! Ей, едно нещо да те накарам да свършиш и ти да не го направиш като хората. Същият като баща си. И него го пратих сутринта за яйца. Прибра ми се с 2 литра ракия. Ей, значи от сега нататък сама ще се оправям. Изчезвай ми веднагически от лицето. Олеле боже, яйца през крив макарон. Мамо, яденето готово ли е? Да, Георги, готово е, още от вчера. Яйца и козунак. Пак ли яйца? Нали вчера ядохме яйца? Какво ще ги правя тези яйца? За какво съм ги правила? Нали трябва да ги изядем? А утре какво ще едем? Какво ще едем? Ами яйца. А в други ден? Козунак и яйца. А по-други ден? Пак яйца, докато не ги изядем. Стига де! Претенции с претенции. Хайде, ученици, записвайте първа точка горно-тракийска низина. Ще ходим ли за Кой дюнери? приказва там, бе? Ей, много като ви се приказва, идвайте тук на моето място да приказвате колкото искате. Да взема да ви изпитам, а? Какво ще кажете? Да види колко не знаете. Да и за 30 години стаж, такива като вас са ми минали през ръчичките. И добре се справим с такива като вас. Внимавайте в картинката. Дечица, ще ви се случи случка. Така като ме гледате спокойна, ще стане много бойна. Така записваме. Ей, престанете да приказвате, бе! Георги, ей бе веднагически тука. Айде, горно-тракийска низина, да те видя колко знаеш. Дай покажи ми твоите тайни неща, после целувай тихо в нощта. Дай покажи ми твоите... Браво бе, Георги! Браво бе! Цял ден си се затворил в тая стая като лалугер. Като лалугер. На тоя телефон. Телефона по-важен ли от майка ти, бе? По-важен ли? До 5 минути да си слязал долу да ми помогнеш да изчистим, че Леля ти, Снежа и Сашко идват на гости след малко. Няма да се излагаме. Къщата е в окаяно състояние. Ама то защото такъв като теб ми стои и нищо не прави цял ден. Какво ме гледаш като пингвин? Тръгвай!